Здравейте, българи! Вие сте с Народна сила. Нека да ви напомня, преди да пристъпим към горещата си геополитическа тема, която ни води към все по-тежък и тежък сблъсък, да ви напомня, че ние в България също имаме битка. Да, не е като битките в Близкия изток, като битките в Украйна, дори като политическите битки в Америка. Нашата битка обаче е не по-маловажна. На 1 април очакваме всички вас, горди българи и българки, от 16:30 пред Министерство на енергетиката. Стига сме седяли, гледали надолу в земята като роби. Ние не сме роби, ние сме горд народ и не може да търпим вечно да издевателстват над нас. Даже не от миналата, от по-миналата година предупреждаваме и ние, и разбира се много наши гости и съратници, какво ще стане, когато приемем еврото, какво ще стане, когато почнем да си загробваме съвсем енергетиката, какво ще стане след като се отказахме от руския петрол и руския газ и Урсула ни забранява, ако особено има конфликт в Близкия изток, което и стана. Между другото, много хора ни се подиграваха месеци преди конфликта в Близкия изток, когато предвещавахме, че тази война ще стане. Затова нека да излезем заедно и да кажем на управляващите много ясно, че нямат комфорта да си правят каквото си искат, че най-спешно и срочно трябва да намерят начин да обезпечат българската енергетика. Тя е живителната сила на икономиката, на живота. Ние сме 2026 година, не желаем да живеем като 1666. Затова очакваме ви. Има начин да са по-евтини горивата и електроенергията. Има начин. Но трябва управляващите да поставят над интересите на спекулантите, над интересите на Европейския съюз, над санкции и всякакви глупости, да поставят българския народ. Разбира се, в тези тежки времена, когато всяко алтернативно мнение се преследва като дезинформация, времена, в които поне 2 министерства точат ножа за Народна сила, ще се радваме, ако ви намерим и в Patreon, където качваме допълнителни видеа за вас, за да ни подкрепите там. Картините зад мене са на Даниела Стойкова. Нейният сайт е в описанието на всяко видео. И след това дълго въведение, но вярвам важно, да пристъпим към нашата тема, а тя е не по-малко тежка и гореща. Обединените арабски емирства са заявили, че съвсем официално влизат във войната срещу Иран и са готови да участват в наземна операция. Саудитска Арабия от своя страна обяви, че за нея Иран е терористичен режим и че ще се присъедини към коалицията, която в интернет така, с хумор и черен хумор наричат коалицията Епщайн. Тоест вече няма да са само Америка и Израел, вече и Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства трябва да се причисляват към тази коалиция. Но ще има ли тази коалиция успех? Уважаеми зрители, американски, не руски или арабски, американските медии твърдат, че поне в 13 американски бази в Близкия изток фактически почти никой не е останал. Например, най-тежко поразената от иранските удари е американската база в Кувейт. Смята се, че има загинали американски войници, има и множество ранени. И в резултат на всички тези атаки, според американските медии, много американски войници работят, цитирам, дистанционно. Тоест, изтеглени са от предните бази, за да не бъдат обекти на иранските дронове и иранските ракети. На фона на това стана ясно, че иранците са обявили, че 1 милион ирански бойци са готови за сухопътни боеве с американците. Това го съобщи Иранската информационна агенция Тасним, позовавайки се на източник от Военното министерство на Исламската република. В крайна сметка, разбира се, населението на Иран, знаете, че е 93 милиона души, така че 1 милион е съвсем така реалистична цифра за сухопътни въоръжени сили на Иран, особено във военно време. На фона на приказките на Доналд Тръмп, че Иран му се молят, че Иран искали мир, че го поканили да стане техен върховен лидер,
Иранският външен министър Абас Аракчи категорично отрече всякакви преговори с щатите, обвини американците в двойни стандарти и в използването на международното право като удобен инструмент. Той припомни, цитирам: САЩ подкрепиха блокадата на газа, наложена от Израел, като намалиха помощта под претекст за сигурност, но осъждат сега Иран за това, че се защитава в Ормузския проток. Двоен стандарт. Престъпленията на Израел са приемливи, докато защитата на Иран срещу агресорите бива осъждана. Тръмп от своя страна продължава днес с критиките си към НАТО, продължава да говори, че е разочарован от НАТО. Въобще виждаме една изключително сложна международна обстановка. Доцент Димов, на мен ми изглежда сякаш американците неосъзнато, неусетно, погрешно отвориха един фронт на фона и на украинския фронт, който само отслабва Запада. Така и между другото след малко ще коментирам и изказването на някои от лидерите на колективния Запад, но искам да отбележа, че ние в нашия протест, уважаеми зрители, засегнахме една тема, като заглавие, една игра на думи. Нарекохме протеста в началото токдаун като игра на думи, защото наистина може да последва скоро енергиен локдаун, съпътстван, разбира се, с опити за атентати, заплаха от ислямски тероризъм. Знаете, тези неща Запада много добре ги умее. Технологията е овладяла до съвършенство. И в подкрепа на тези думи, днес руският президент Владимир Путин ясно предупреди, ясно заяви, че последиците от конфликта в Близки изток могат да бъдат съпоставими едно към едно с тези от пандемията от COVID-19. Тоест, нашата идея е, че скоро могат пак да ни затворят. Защото в момента колективния Запад, щатите практикуват икономика, външна политика без изход. Няма яснота. Параграф 22. Всяко тяхно действие има последици, които са много повече пагубни за тях, отколкото за другите държави. Те се вкараха в един капан, от който няма излизане и в момента губят всички тези конфликти. И това, върху което акцентира Владимир Путин, е, че днес наблюдаваме изключително поскъпване на петрола. Ето, Русия го разбира, само че ние българите не го разбираме. Хем имаме дългогодишни връзки, контакти, приятелски отношения. Русия държи ключа именно към тези ресурси и ние може да преговаряме. Но това е тема, която ще разискваме на нашия протест. Но изявлението на Владимир Путин беше направено по време на пленарна сесия на 35-я конгрес на Руския съюз на индустриалците и предприемачите в Москва. И по думите на руският президент вече се чуват оценки, че събитията в Близки изток, които ние ви предаваме всеки ден, час по час, те могат да се сравнят с пандемията от коронавирус. Разбирайте сами какви ще бъдат последиците. Икономика, локдаун и разбира се цензура, която върви успоредно с това. Разликата между предишната пандемия е, че тогава колективният Запад не знаеше, не предполагаше, но го видя, че затваряйки хората като стадо в домовете, им даде възможност те да се информират през различни социални мрежи, медийни канали и така нататък. Това работеше. Сега в момента ще се опитат да ограничат и всичко това. Разбира се, Владимир Путин отбеляза, че ескалацията в региона на Близки изток нанася все по-сериозни и все по-сериозни щети върху международните логистични и производствени вериги, което допълнително засилва това, което разбираме, глобалната икономическа несигурност. Ами ние днес живеем във време на страх, във време на несигурност. Не знаем утре дали ще има война, дали ще поскъпнат стоките неимоверно и няма да може да си купим елементарни хранителни продукти. Не знам дали нещо няма да фалира и да последва още по-страшна икономическа криза, защото всички симптоми подсказват за това. Така че този течен страх, за който сме коментирали неведнъж, оръжие на колективния Запад, той днес наблюдава черно на бяло. Според Владимир Путин, световната икономика навлиза в период, в който сътресенията в търговията, инвестициите и международните отношения се е превърнала в новата реалност. Новата нормалност, бих допълнил аз. В кавички, разбира се. По думите му вече се чуват оценки, че събитията в Близки изток ще доведат до много страшни последици. Пак казвам, сравнява ги с епидемията, пандемията от коронавирус. И всъщност Путин подчерта, че в момента е изключително трудно да се прогнозира развитието на ситуацията. Като дори самите участници в конфликта, разбира се, той визира Израел и САЩ от една страна, Иран от друга, зад Иран стои целият глобален юг, това е публична тайна вече. В този конфликт не могат да предвидят как ще се развият събитията. И тези събития са много опасни за нас, българите, а ние някакси в летаргия, спокойно, също като влизането ни в еврозоната, стоим и чакаме
всичко да ни подмине. Не, напротив. И когато чакаме нещо да ни подмине, напротив, то ще ни хване в клещите си и може да унищожи нашата държава. Но какво казват в колективния Запад, ръководителите на колективния Запад в тази връзка с събитията от Иран, с събитията от Близкия изток? Западните страни, според британския премиер Кир Стармър, говорителя на дълбоката държава, са изправени пред война на два фронта. Пред война на два фронта. И войната в Украйна и конфликтът на САЩ и Израел с Иран са двете основни военни арени, според Стармър, които въздействат на европейските страни. Това заяви той по време на среща на върха на съвместните експедиционни сили в Финландия. Стармър одобри британските сили да започнат да задържат танкери от руския Сенчес флот, като пристигна на срещата в Хелзинги, но виждате как Европа започва война на два фронта. А нас ни обясняват, че живеем, как бяхме в най-прекрасните времена, никога не сме били по-богати, всичко е, както казваме ние българите, по мед и масло. Само, че не е точно така. Ние живеем в изключително напрегнати времена, сложни времена, времена на война, на пренареждане на света. И дори иронията, аз все по-често се шегувам, че ще открием, че в миналото нашите родители, майки, бащи, дядовци, баби, те са живели в тази блокова система по време на студената война в много по-спокоен свят. Днес светът е толкова объркан, толкова стресиращ, толкова притеснителен, че той води до проблеми в самото общество. Прегряване на самото общество. Защото, ето, Стармър го казва, Европа е изправена пред два фронта. И цитирам думите му дословно. Фокусът е до голяма степен върху руската агресия в Украйна. Цитирам думите на Стармър, разбира се, с които ние не сме съгласни. И трябва да приемем, че се води война на два фронта. Иранският фронт, значи ние сме вплетени в този фронт, отново отбелязвам. Самолетите с цистерни са си още тук. Само да отбележи и за американските бази, доказах няколко предавания. Базите, където имаше разположени американски цистерни, самолети цистерни в Близки изток, които вече са ударени, унищожени, тези самолети ги няма там. Те къде са отишли? Те не са отишли в нищото. Тези самолети тук цистерни, те са си разположени на нашето гражданско летище. Румъния приема такива самолети. Стармър ни обяснява как сме вплетени в два конфликта. Само нашите политици, които си заровили главата в пясъка като щрауси, те обясняват, че няма никаква опасност, няма нищо, държавата е сигурна, всичко е стабилно и прекрасно. Да, обаче цените в магазина растат. Растат цените на бензиностанциите. Всичко се покачва. Всичко става все по-объркано. Икономиката стагнира. Свива се. И успоредно с това, когато Стармър ви каже, че Европа е вплетена в два конфликта, разбирайте буквално думите му. И той допълва. Днес ще разговаряме с съюзниците какво още може да направим. Разбира се, ще има дискусии за разходите за отбраната и способностите за отбрана. Това заяви британския лидер. Аз го разбирам като покачване на разходите от неприятни ни бюджети. Те май няма как да ги приемат, защото се окаже, че те не могат да приемат и половината бюджет. Няма да има пари за нищо. Разбирайте повече пари от нашия бюджет за отбрана. Те къде отиват? Много добре знам. Няма отиват за отбрана на България. Така че нещата стават все по-сериозни и по-сериозни. Конфликта в Близки изток се затлачва, подобно на този в Украйна. Европа вече не разполага с оръжие в складовете, казвали сме ви го. Иран вече диктува условията и всъщност надмощието преминава в ръцете на Иран, на Украинския фронт в ръцете на Русия, то е повече от очевидно, така че Европа не очаква нищо добро. Аз да допълня доцент Димов накрая, защо Европа наистина не очаква нищо добро. Иранците са предупредили, че ако Тръмп, а той има такива планове и затова се предвижват американски морски пехотинци, както и елементи от 82-а военно-въздушно-десантна дивизия на САЩ, иранците са казали, ако Тръмп се опита да атакува иранска територия с сухопътни сили, дори само остров Карк, ще блокираме Баб ел Мандеб, портата на плача, която държи пътя към Суетския канал. Вие представяте ли си? Урмуз блокиран, Суец и Баб ел Мандеб блокирани, край на всякакви. То не е просто на петролни доставки, то въобще край на търговията с Европа. Малък бизнес в България, това, което е като малка икономика в България, то ще умре, защото всъщност танкерите с китайското карго или с горива или транспортните кораби, те няма да стигнат до тук и какво ще се случи? Единствените търговски потоци ще останат сухопътните през Русия и Турция. Това е истината. Благодарим ви за вниманието, следим тези напрегнати събития и ви очакваме на 1 април, 16:30 часа
Вдигнете гордо глави и не позволявайте да ви мачкат и да ви взимат и последните стотинки от джоба. Благодарим ви за вниманието. В Patreon може да ни подкрепите срещу вълната от цензура. Там, между другото, има едно, бих казал, доста интересно видео на доцент Димов за един крайно интересен таен руски план за България. След него има и други геополитически видеа. Разгледайте ги и ако можете, ни подкрепете. До нови срещи! Благодаря.